Добро утро, приятели! Реших да направя един daily vlog, в който да ви покажа какво ще правя през следващите дни. Днес ще бъда, по мое мнение, на най-красивото място, а именно във Враца. Ще се прибирам до вкъщи, тъй като е 4 април, ще ходя да гласувам. И утре пък ще ви заведа с мен в студиото, в което работя и творя, правя микроблейдинг. Така че сигурна съм, че ще бъде интересен този влог. Искам да ви покажа нещо. А! Какво правиш ти тук? Защо си се завила така през глава ти? Добро утро! Добро утро, чай! Джой също ще дойде с мен във Враца. Тя си е от врачанка. И също така Кирил Гуцов и Мария Лещова, мои прекрасни приятели. И двамата, с които имам лайфове, така че може да ги проверите в Инстаграм. Говорим си доста интересни неща. Кирил е гримьор, Мария пък е наполовина рускиня. Страхотни хора, много ги обичам. Няма да ви губя повече времето. Пожелавам ви приятно гледане и започвам да се оправям, защото ми предстои един прекрасен ден. Така, в това видео ще има една изненада. Сега ще ви покажа каква. Отваряме хладилника, както знаете. В моя хладилник има повече козметика, отколкото храна. Изваждам няколко неща, за които искам да ви споделя сега нещо. Първо да кажа, че това видео е спонсорирано от моите любими Nivea. Joy Wild татък. Много ги обичам вече колко години си партнираме. Nivea е изключително утвърден бранд, световен. А в това видео искам да ви покажа техните шит маски. Ето ги. Вие сте ги виждали, ако ме следите в Instagram. За всяка една от тях съм ви говорила по-малко. Най-вече за последните им две маски, които са най-новите. Едната е с витамин С. Ето тази с портокалчето. И другата е първата по вида си крио маска всъщност за Nivea. Изключително много ми хареса тази маска. Другата, която ми е много любима, е маската от серията Urban Detox. И разбира се, тези двете маски, които аз ги бях виждала в Русия и за които ви бях споменала, но за съжаление не можеха да се открият в България. Доста дълго време, знаете, в различните държави се доставят различен тип продукти, в зависимост от това, чисто географски какъв тип паше нашата кожа. Но вече всички маски ги има в България, може да ги откриете в веригите на DM, Lily, Remedium и въобще, ако искате да проверите някой от продуктите на Nivea, къде го има, откъде може да го закупите, било то онлайн или в физически магазин, влизате в Nivea BG, намирате продукта и отдолу трябва да има една секция Купи от. Там са доставчиците, които предлагат този продукт. В най-чести случаи може да го поръчате директно от интернет, а изненадата в това видео е, че на 5 от вас, на 5 човека, ще подарим целия сет маски. 5 маски, за да си правят като бедни сутрешната рутина. Аз почти всеки ден си слагам шиит маска и винаги изваждам от хладилника нещо полезно за вас. Всички шиит маски е много хубаво, когато се държат в хладилника сутрин да се поставят на лицето. Не само, че ще имат действието, което е оказано на самата опаковка на маската, но и ще дренират по такъв начин, че да се премахне подпухналостта от вашето лице, умората и въобще, нали знаете, като се събудим сме... Ето така. Аз днес ще си сложа крио маската. Тя може би най-на сърцето ми. Всички много ги обичам, защото с всички се чувствам много добре. Но днес ще си избера ето тази. За да се включите в играта ни с Nivea, трябва да извършите две много лесни стъпки. 5 човека ще изтегля, 5 от вас ще бъдат победителите. Всеки от тях ще си спечели тези 5 маски, шит маски от Nivea. Единствените условия са да поставите коментар под това видео, като напишете кой е любимият ви продукт на Nivea. А другото е да се абонирате за канала ми, за да може да ви хване алгоритъма, когато тегля победителите. Пожелавам ви прекрасен ден и отивам да видя кой ме търси толкова рано.
Как се справяме? Здрасти. Иначе бяхме ние изгърбени. Джой, и ти беше гърбена. Маричето вече гласува. Да, да съм без отен, извинете. Потегляме към Враца, към Бяла Слатина. Княжа. Имам един въпрос. Щяхте ли да носите сутиен? Нямаше да носите чорапи, ако нямахте крака, нали? Това е причината аз да съм без. Това е интересен въпрос. So sad. Why so weak? So weak, както казва Uncle Roger. Uncle Roger? Кой е Uncle Roger? Агитация. Ще гласувам аз за Луна да стане президент! Я попей малко, че ме вбана здрав от тебе. Любовта кучива соса. Да, радост упражни правото си на вод. Направете го и вие, тъй като вече ще гледате видеото, когато сте го направили, дано да сте направили правилния избор. Какво? Тук сме на Враца с чадъра деца пази на китен. Толго буде летето, го буде на плажа. Зимата са варди с него. Покажи Враца, покажи. Ай, Враца, покажи. Балкания. Балкана пази своите тайни. Ето и една тайна от Враца. Тук сме на Карамел, да направим малко продуктово позициониране. Некво друго, така да му рекам хотел Хемус, дами и господа. Що па не? Хотел Хемус ми е любим хотел. Тук колко бесани нощи имало. Също така, много важно да видите пак чадъра, гле. Огромен. Може да събереш тела Враца. А тя за първи път идва във Враца. Да, кажи здравей на Враца. Здравейте! Добре дошла във Враца. А Джойката, а Джойката дали си? Тя си е врачанка. Тя е мара врачанка. Тя е специфичен врачанин. Няма тя с кой имиджнес. О, много приятно. Е, тук е друго, какво да видят. Виж такви скъпи коли имат във Враца. Гле, ще са наредили. Бабче! Здрасти, бабче! Пускам тук едно видео, много важно. Така че спри камерата. Ах, че красота! Я снимай горе там. Къде не си? Мен. Като кажа горе да не снимаш мен. Красиво. Много. Тонти, бубунти, тонти. Имаш косми от Джой навсякъде. Е, знам. Мами, мами. Та-та-та-та-та-та! Отивам на работа в салона. Аз вече работя като микроблейдинг специалист. За тези, които не са разбрали, тъй като в YouTube не съм сигурна дали съм го казвала. Мястото, на което работя, се нарича Splendid Spa. Отдолу, между другото, ще оставя... О, не мога да повярвам, че го казвам. Ще оставя координати на студиото, както и телефон, ако имате нужда от консултация. Там правят масажи, маникюр, педикюр, процедури за лице, включително дермабразио, включително почистване, дори оформяне на вежди, каквото си пожелаете. Има фризьор, има гримьор. Познайте кой? Кирил Гуцов работи там. Докато ми се отваря вратата да кажа какво ще правим следващите дни, ще ходя и до Плевен, тъй като имам час за консултация при доктор Конова.
Тези от вас, които ме следват в Инстаграм, знаят, че за съжаление аз имам тромбофилия. Не веднъж съм го споменавала. Тромбофилията е заболяване генетично, което не се лекува. То се предава, то си е в нашето ДНК. Няма как да го премахнем, но трябва да знаем дали го имаме или не. И именно за това реших да се посъветвам, да се консултирам с доктор Конова, тъй като особено при жени е опасно при бъдещо забременяване. Доста хора са ми споделяли, когато съм показвала сторията, че за съжаление се е стигало до аборти. Има доктори, които са им казвали, цитирам, еми, щом не е втори, трети, няма какво да го мислим. Нямам намерение да стигам до там, дай Боже. Смятам, че превенцията е най-добрата защита в много неща, особено тук. Няма да си развалям настроението сега, напротив, отивам да работя. Ще ви покажа студиото, в което работя. Всъщност, вие вече сте го виждали, тъй като аз съм ходила там на масаж. Показвала съм ви влог, той ще излезе някъде в екрана. Влог от там, какви процедури си правя, особено за антицелулитните масажи, тъй като те са им запазена марка и в крайна сметка никой не харесва целулит. Така че отиваме да вас пожелавам прекрасно гледане. Е, приятели, това е моето местенце. Ето тук се случва магията и карам хората да се усмихват. Това е най-голямата ми наистина награда за това, което правя. Честно казвам, не съм вярвала, че мога да се влюбя толкова в професия. И много се радвам, че имам професия, защото колкото и да е трудоемко инфлуенсърството, всеки човек според мен трябва да има определена професия, защото ние в крайна сметка не знаем дали утре няма да изтрият Инстаграм и какво ще се случи с нашата работа. Няма да я слагам в кавички, защото наистина е работа. Но аз като личност не мога да се събера в инфлуенсърството. Искам да се разраствам и да раста постоянно, да се развивам в различни насоки. И това е новото ми поприще. Много съм щастлива. Няма да снимам клиентите, защото в крайна сметка не ми е удобно да го правя, но в Instagram страницата Joy Todorova Microblading може да видите преди и след и въобще какво творя тук.